Добре, добре. Хайде да учим заедно. Днешното видео просто е още една част от рутината ми. Както ви казах, вчера кацнах в София. Учебната седмица за мен започна. И днес сутринта имахме 3-часово упражнение по пропедевтика на вътрешните болести. След което се прибрах, защото аз нямах друго упражнение днес. И сега е време да свършим малко домашни работи, малко учене за следващите дни през седмицата. Както виждате, обстановката е много българска, много в кухнята, така че ще се опитам малко да разкрася. Има много такива естетични учете с мен видеа. Тук не е така. Тук ситуацията е много импромптю. Ето ви, това е стикви, СНЕ, слагам го тук, така да го виждате. Сега даже ще пусна, то пък не се вижда. Anyway, махам го. Предполагам, може да сложим ето този таблет, тази гледка, есени тикви работи. Кафето е готово, духалката е набучена. Така че, хайде да започваме да учим. Така, хорица, моята стратегия за учене като цяло е, ако мога да свърша колкото се може повече неща за по-малко време, след това, ако трябва да се доуправя нещо, да се доуправя, раница се реди и след това се веселим. Така че, хайде чоп-чоп, по-набързичко. Сега ви казвам гордо как е структурирана годината и какво правя сега. Тази година имаме около 8 предмета, казвам 8, защото 8-я клиничната лаборатория е част от друг предмет, така че 7-8 да ги кажем и съответно 8 изпита. Като по време на първия семестър те ще бъдат 3, втория семестър ще бъдат 5. Един от най-страшните изпити тази година е този по патофизиология и съответно предметът е доста взискателен и му обръщаме специално внимание, така че днешният следобед понеделник е посветен на патофизиология и сега ви обяснявам какво трябва да правим. Да кажем две неща главно. Първото нещо, което трябва да направим е да препиша на ръка 7 теми, които 7 теми професорката изпраща всяка седмица. Те са различни и са преговорни теми от физиология, втори курс и някои неща, които са зачекнати от физиология, т.е. патофизиология, трети курс. Целта на тези 7 теми е да не минат през ръката, да не минат през главата и ако може нещо да остане в тази пуста тиква. Така че ги преписваме на ръка, такова е условието и след това ги предаваме. Те са за четвъртък, днес е понеделник, аз гледам да ги напиша колкото се може по-бързо и да се махат. Така че преписваме 7 теми. Горе-долу по 2 страници на тема, така че предполагам ще излезнат около 14 страници. И после ще ви кажа какво е другото. Хайде, обстановката е почти на лице, кафето е готово, листове, химикал, тиквички, изкуствени са, една водичка и темите. Хайде да започваме. Попиваме глътка кафе, опитваме се да не го разлеем върху всички листове. И първата тема е вегетативна инервация на сърцето. Хроно-ино-батомо и дромотропен ефект. Всичките са от моя клас. Добре хора, часът вече е 4:30, 25 минути след като започнах да пиша първата тема, 2 странички по-късно, вече е написана и също така горе-долу понаучена, попреговорена, така че писане и учене с 25 минути, добре, не е лошо, сега още 6. Да, разбира се, забравих. Това трябваше да бъде тук, докато говоря така, да сме естетични. Продължаваме бързичко напред с тема номер 2. Регулация на съдовия тонус, системно, мозъчно, сърдечно и белодробно кръвообращение, ефекти на хипоксията, авторегулация в мозъка и сърцето. Хора, винаги ми се е искало да съм от този вид хора, които сядат и си учат и си слушат музика и си гледат предаване и накрая пак са успели да научат успешно. Аз муха да бръмне в стаята, в нея гледам. Трябва ми абсолютна тишина, никой да не ме закача. Въобще, я ми кажете вие как учите. Обичате ли шум, обичате ли музика, класическа музика, дори знам, че някои хора много обичат да слушат докато учат, защото било продуктивно. Вие, от какво се влияете вие? Свърши ми химикал, отидох да си взема нов, едва намерих между другото, обаче влизайки в кухнята си казах, колко приятна берлога. Време е да допълним кафето с малко вряла вода. То вече и на кафе не прилича. Тя ми обясни защо при белодробната хипоксия се наблюдава вазоконстрикция, докато при системната има вазодилатация. Точно така. Белите дробове има малко особено правило. При хипоксия белодробните се увесиват. Вазоконстрикция, за да пренасочи кръвта към по-добре активирани обелни. Това помага на белите дробове да оптимизират кислородната обмяна. Обратно,
Системното кръвообращение навсякъде извън бебето, хипоксия обикновено води до вазодилатация, за да се подобри кръвоснабдяването и да се достави повече кислород там, където е нужно. Нали знаете, когато учите и е време вече да запалите лампата, обаче го отлагате, докато не виждате последната буква? Да, трябва да стане и да запаля лампата. Здравейте отново, хора, 4 часа по-късно е, готови сме, този таблет е направо на системи, защото и на него му пада батерията, на всеки му пада батерията. Така, отнеми 14 страници да напиша 7 теми, т.е. по 2 страници на тема, точно както предположих. Ето ги, вече са защипени с по един кламер и са готови да бъдат сложени в джобче и предадени. Също така са горе-долу научени, така че не съм писал една тема 4 часа, опитах се и след всяко писане да я прочета един-два пъти, да се опитам да запомня повечето неща. И така, бавно с повторение ще влизат в главата нещата. Сега продължаваме с следващата задача. След тези 7 преговорни теми и не само преговорни по патофизиология, продължаваме с нови 3 теми по патофизиология, които са вече първите 3 теми от конспекта. Утре имаме упражнение по патофизиология и с асистентката работим последния начин. Групираме се различни студенти на малки групички и представяме по една презентация, която фактически е една тема от конспекта. Конспект общо е 109 теми. Та за утре аз и една моя колежка сме изготвили презентация, която трябва да представим и да се подготвим по нея, както и другите 2 теми, които също ще бъдат представени от други наши колеги. Така че сега отваряме на лаптопа. Ето хора, това ни е презентацията с темата, различни слайдове и даже имаме интерактивни въпроси за публиката, т.е. нашите колеги. Продължаваме напред. И така, сега това трябва да го минем като материал. Добре, хора, сега ще ви го представя малко по-математично. На тази графика имаме X-аксиса, който репрезентира парциалното налагане на кислорода в кръвта и Y-аксиса, който репрезентира сатурацията, насищането, т.е. на хемоглобин в кръвта. И какво виждаме? Колкото по-високо е парциалното налагане на кислорода, толкова по-високо е и насищането на хемоглобин в кръвта. Като има фактори, които изместват тази закономерност наляво и надясно. И те биват pH и парциално налагане на въглеродния диоксид. Добре, хора, айде стига толкова учене, че направо ще станем прекалено умни. Прибирам си темите в раницата, другите неща са ми гордо в главата, презентацията що го да бива. И 9 часа е време да се яде и да се забавляваме. Между другото, вижте сега с всичките неща, като екипи, стетоскопи, учебници, таблети, с каква раница ходя. Подарки от майка ми, между другото. Обаче, с каква раница ходя? Колко е голяма? Сега това видео се превърна в яще с мен, от учете с мен, но то винаги така стават нещата. Какво ще ядем за награда? За целият този труд ще напрегнахме 2 мозъчни клетки. Тарталетки. Това не съм го ял преди. И, моля, френска селска торта. Да! Ама всичко на везничката, защото свинята няма почивен ден. Хайде лека! Добро утро и хайде сега пък на един работен ден с мен в Англия. Сутринта започва в 7:30 и направо ми се плаче. Виждате ли, това са сълзи. Аз съм такъв човек, че преди 10 не ме търсете. Ропи още се възстановява от операция, тук ви го показвам и след това хвърлям едно око на всичко уютно вкъщи и си мечтая как вече е вечерта. Вие правите ли това преди да тръгнете? На път за работа съм заслепен от блясъка от изгрева, който се отразява в капаците на кошовете. Вижте каква гледка от матрицата. Почти е като от учебник по история. Ден за събиране на кошове Англия 2025. Ало, СОС, трябва да ходя на работа. Но какво да се прави? Борба за живот. Наблюдаваме навсякъде около нас. Кой се зъби и ногти, кой с ръце и компютри, кой с крила. Всеки иска хляба. И вече почти съм стигнал на работа. Днес смяната ми е от 8:30 до 5:30, а за всички, които са нови в профила ми и може да ме попитат, работя като фармацевт. Преди да отворим, обичам да седна за 2 минути пред работа, първо защото не се знае кога пак ще седна и второ за да си преосмисля живота. Виждам, че шатърът се вдига, затова поемам дълбоко въздух, влизам и започвам да живея сякаш на някой друг живота. Следващия път, когато седнах, беше за половин час в 3:40, за да изпия ето този сок в стаята за консултации. В 6 часа вече тотално давам заето, вървя към вкъщи и се опитвам да изтрия целия ден от главата ми. След днешното напрежение си взимам малка почерпка към вечерята ми. Преобличам се и в 7:30 вече съм навън и бягам. Гробището до нас е затворило, затова трябва да тичам около квартала и докато правя вечерното ми упражнение се натъквам на още гледки от матрицата. Вижте, градът в Англия спи в 8 часа. Всички са паркирали колите си, изключили светлините си. Това е английската мечта. А в далечината се вижда и катедралата от центъра.
с високия си връх. Обратно вкъщи съм, време е да се изкъпя, ха-ха, да не си помислите, че съм гол, аз съм се родил с буза. И всъщност, защо пък да не живеем лудо, да направим едно спонтанно, невероятно пазаруване за седмицата в последния час на Ауди. Така или иначе, храната е на свършване, така че докато ми изсъхне косата, си избирам моите си любими неща за хапване. Вижте, това ми е любимото в момента, ето тази пица с гъби и спанак. И най-накрая в 10:30 вечерта денят ми изглежда точно както си го представях в 8 часа сутринта.